Една от причините да трябва утре сутринта рано да пътуваме, ще отида при него в Йел да говорим за създаването на тази комисия, да помислиме каква институция е нужна за 21 век. Също във фонда Доминик Страус-Кан създаде така наречения Blue Ribbon съвет, който е също се води от Travel Manuel, министъра на финансите на Южна Африка. И на 15 ноември, като се съберат лидерите в Съединените щати на 20-те страни по покана на Буш, ще говорят за тази финансова архитектура. Това е пето, с което искам да премина към България, да кажа няколко думи за това как отстрани изглежда това, което става и трябва да става. Всички казват, много голяма несигурност, но в период на най-голяма несигурност има неща, които можем да направим, които ще действат, независимо от това има ли криза, няма ли криза, те ще бъдат добре за нашите икономики. Ние не сме се виждали с господин Калфил от десетина години, така че това, което ще кажа, там където съвпада е просто мислим еднакво, не сме се наговаряли. Абсолютно съм съгласна, че България посреща кризата в добра форма, но естествено, трябва да си кажем честно, няма място за самоуспокоение. Положението в света е много сериозно и ние не сме остров в Тихия океан. А даже и да сме, е трудно да се изолираме от тия процеси. Какво имаме? Говорихме добри макроекономически показатели, растежа ни мина това, което очаквахме, 7,7%, безработицата под 6%. Фискалната политика е действително много разумна, нисък държавен дълг, големи резерви, бюджетен излишък. Банковата система работи добре, но трябва да знаем, че тя работи добре, но е изложена на рисковете, които са свързани с заобикалящата страна и е интегрирана в тази заобикалящата страна. За нас, вероятно, най-сериозният въпрос е спадането на частните, преките частни инвестиции и съкращаването на износа. Това, което трябва да направим е да се надяваме за най-доброто, но да се подготвим за най-лошото. И в този план аз имам пет предложения. Първо, това, за което говори господин Калфин, запазване на фискалната дисциплина и подобряване на качеството на разходите. Сега е време да го направим. Второ, това значи разумно използване на бюджетните средства в подкрепа на растежа. Господин Калфин не говори за нещо, което за мен е за България изключително важно, и това е образование и квалификация. Ние въобще не сме там, където трябва да бъдем, ако искаме да се конкурираме със света. Вие тук частния сектор, повечето сте от частния сектор, не давате достатъчно пари за квалификация във време на вашите служащи. По този показател ние сме на опашката на света. Образованието е и много интересен момент за извличане на свободна работна сила, ако такава се появи. Само един пример. В Нью-Йорк за 3 седмици 78 000 финансови работници се оказаха на улицата. В същото време потока на кандидатстване за допълнително образование, за магистърски степени силно се увеличи. И хората гледат на кризата като на време, в което могат да подобрят собствения си ресурс, да са по-добре позиционирани, когато кризата мине. И естествено за нас също има място да предприемеме сериозни мерки в това направление. Няма да говоря за инфраструктура, вече за това така достатъчно много господин Калфин каза. Мерки за повишаване на ликвидността, виждаме ги в едно направление, използването на еврофондовете. Трябва да сме смели в банковото регулиране, ако се наложи. Трябва да сме готови за това. И естествено, както всички други страни, трябва да се разчита на бюджета. Нашия е в добро положение, дано да се запази в такова, като източник на ликвидност. Ако американците могат да използват бюджетни средства за ликвидност на техния частен сектор, аз не виждам защо ние в България трябва да се срамуваме, ако това се наложи, може да не се наложи. Конкретно предложение имам по отношение на движението на кредитните потоци. Много е такава плаваща ситуацията. Не сме в това време, което можем да чакаме на 3 месеца, някой да ни даде анализи, да ги погледнеме, па да вземе решение, да взема мерки. Аз бих си представила на тази среща днес правителството, частния сектор и банките, частния сектор имам предвид промишлеността, реалния сектор, да се договорят, да създадат контактна група, която в реално време да следи какво става
с движението на кредитния поток. Къде го има, къде го няма, до каква степен действително малките средни предприятия го получават, в каква степен проблемите са отвън, в каква степен те са отвътре. Защото ако се върнем на предишната точка, мерки за повишаване на ликвидността, ако не си поставим ръката на пулса в реално време, ще ни бъде трудно да взимаме и реални мерки. И последната пета точка, на мен ми се струва всичко, което чух от господин Калфин, аз смятам, че е много добро. Това, което не чух, е дали правителството смята да създаде план за извънредни ситуации. Тоест, да си представим най-лошия вариант, най-worst case scenario, най-лошия случай. Какво правиме конкретно за стимулиране на вътрешното търсене, ако да кажем безработицата се повиши? Министерството на труда на времето имаше програма за обиране на излишната заетост, на свободната ръка. Може ли тази програма да се размрази, да се върне в действие? Споменах за това, че китайците са много агресивни във вътрешното търсене. Нещо, което те правят, на което на мен много ми харесва, е стимулиране на ипотеките, особено за млади семейства. Ние знаем, че един от големите ни проблеми в България е демографията. Тъкмо малко така се отпусна народа, след да ражда деца, удари ни криза, ако тя ни удари по-сериозно. Какво правиме, за да не се намали, да се подпомагат, особено младите хора? Знаем ли, че заетостта в тази група на най-младите е по-ниска, отколкото трябва да бъде? Какви целенасочени мерки можем да взимаме в това направление? И последната точка е готовност за мобилизиране на външни средства. Господин Орешарски, министър на финансите, той знае какво да прави. Мога да си представя в план, в най-лош случай, че ние мислиме за това къде са кранчетата на пари отвън, които, ако се наложи, нали, по-добре да не се наложи, но ако се наложи, ние сме готови. И не просто сме готови, а сме готови така, че създаваме доверие за всички други. Не само, че ние си го знаем, че сме готови, знае го и света. В заключение искам да благодаря на организаторите много, и да ви кажа, много са впечатлени от участниците в залата, от това колко сериозно хората се отнасят към проблем, който все още само чука на нашата врата, не е влязъл през хода. Благодаря.